Някога, много отдавна, тъмните сили владеели Кукерград. Злото държало хората в страх и подчинение. Змейове, призраци, таласъми и караконджули се раждали в сенките на Хадес и тормозали хората. Таинствени горски красавици, самодиви с бели премени, примамвали силни мъже с приказните си мелодии дълбоко в тъмните лесове, където човешки крак не стъпвал, и покорявали мислите и душите им. Тези здрави като канари юнаци преставали да мислят за каквото и да било друго, линеели и бавно гаснели. Никой не събирал сили да дръзне срещу царството на мрака. Никой, освен шепа смели мъже, на които било съдено да прогонят бесовете и освободят земята на дедите си от вечната нощ. И така, тези храбри момци запретнали ръкави за епичната битка. Ден след ден, месец след месец, те шиели бойните си костюми, колили най-здравия си добитък, а козината му превръщали в бойна униформа. Изрисували страшни маски, изковали грамадни хлопки, въоръжили се с дървени геги колкото човешки бой. Дошло време да се изправят срещу демоните на мрака. Юнаците се загърнали в овчите си кожи, надянали свирепите си маски, от които стърчали рога на бик, препасали пояса с огромните като самун хляб чанове, и така 3 пъти по-големи, те заприличали на войни, излезли от горите Тилилейски и пребродили 9 планини, за да се изправят срещу злините и да ги победят. С песента на хлопките и вик от най-дълбокото на човешката душа. Тази свирепа армия се надигнала срещу тъмните сили и победила изчадията на ада. Зли орисници, демони, самодиви и таласъми се изпокрили в мрачните си подземия в царството на мрака. От тогава жителите на Кукерград заживели в мир и спокойствие. И затова сега, всяка година в края на зимата, кукери слагат страшните си маски и изпълват улиците на градчето. Добро утро, честит празник! Какво ви води в Кукерландия? Ами, има доста интересни неща. Да се направим разходка, да се порадваме на кукерите. Да видим хубавите костюми, атрактивни са. Нека да ги разгледаме. Проследили ли сте през годините развитието на маскарадния фестивал и как ви се струва той? Става все по-голям, по-интересен, по-красив. Сега е по-организиран като че ли, много повече посетители има. Усещам, че има и хора отвън, от други държави чувам, че имат хора. Да, това е много добре. Как избрахте да станете кукери? Какво ви дава това участие? Всичко ни дава. Няма как да го избереш, защото то идва отвътре. То ви избира? То ни избира, точно. Колко тежи целият костюм, който е по вас? Горе-долу около 30 кг. 30 кг? Да. Как се запалихте да възстановявате тези традиции български? Доста време в Мирково я има традицията, но нямахме клуб и решихме, че е време да учредим клуб и да се покажем в цяла България и не само в България, ако имаме късмет. Когато гледам самите другите кукери как играят и ми доставя удоволствие, реших и аз да се пробвам. Традициите трябва да се пазят и да се почита, защото ние сме народ, който ако не спазваме традициите си, може да вече да не сме такъв задружен народ. Да, трябва да се съхраним като хора и като българи. Малвата за безстрашните войни се разнесла из цялата страна. И така сега
Дори в най-малките села има кукери, които до ден днешен се изправят срещу тъмните сили. В чест на малкото градче, родило тези безстрашни войни, всяка година по сирни заговезни в днешен Ямбол идват кукерски орди от най-далечните кътчета на планетата и изпълват улиците на града с камбанен звън и ведро настроение. Малвата за кукерите прескочила границите на България и сега, за 18-ти път, кукери войни от Полша, Украйна, Молдова, Македония, даже от Южна Корея са тук, за да танцуват в чест на първите кукери от някогашния Кукерград, които дръзнали срещу силите на злото и избавили хората от гнет и потисничество. Днес Кукерово не е обикновено малко градче, а велика и силна земя на храбри войни. Кукери вече се зове Кукерландия и така вовеки.